Emerald Apartments се предлага ексклузивно от Ава Солис и то без комисиона. Намира се в новата част на Манастирски ливади изток и е с прекрасни гледки към Витоша. Това е перспективна локация с бърз достъп до центъра и всяка точка на града. Комплексът предлага сигурна среда и стилна атмосфера. Всички апартаменти са с южно изложение, богати на естествена светлина. Разполага с иновативен медицински център, спа, барбекю зона и зелени площи, и това са само част от удобствата на комплекса. В близост се намират предпочитани търговски вериги, частна и държавна детска градина, спортен център и много други. За повече информация и огледи се свържете с нас. Телефон 0878 788 188. www.avasolis.com